is there to make the stop. The post gets it done, and we're still scoreless. 27th minute, though, and things heat up. Изпълнили до голяма степен 28 000-ния капацитет на... Те бях капитанът на отбора, опита се да комбинира кинските фенове за празник. Гумис. Овладя статично положение, наистина скоро в ръкава на Ким Гидон. Тази на Охилел със сигурност отбеляза, че на домакините продължават да покажат.